Здравейте, пичо, аз съм Ботов и тук Не си. е Димитри и един пич, който не му знае името и няма да го има в описанието. И да. Не няма да сложа в описанието. Аз ще го напиша като коментар, хора. Ой. Наистина няма да сложа в описанието си. Е. И Аз пък имам фрапс. какво имаш? Аз с какво мислиш, че заснемам? Ама аз го намерих безплатно. Ама аз какъв мислиш, че го намерих? С Честито. пари. Да, бе, да. Бъда пиши А. па. Честит ти клип. Идай горе. Ем крипър, ем колбо. Ко ще правите в той? Правим едно малко ревю. О, аз въобще не... Абе, кой ви плаща за този ревю? Кой ви казва, ще направите къв си? Някой казва ли ви? Не. Тогава за колко правите, бе? Не може ли просто да си направим едно ревю на сървъра? Е тъпо. В клипа ти ще има работи. Добре, Гошо Парди, това ще го има в клипа. Кога цяла България ще разбере. Цяла България 120 Ще човека стана само. популярен, като пръдна ще дават пари. Молиса. Той си само гавичеш, спокойно. Аз играя кетч сървър на CS. Майка са гави. Играя кетч сървър на Чакай, CS. как беше никъна? Значи няма да играеш, няма да свиеш в моето хоме, добре. Да, и така. Пълен с диаманти съм. И да, нека продължим. Защото снимай. Тихо бе. Нека сега направим. Продължим с ревюто. Има 5 ларпа. Ларп евент. Не е нищо особено. Аз пак обърках Имам думата. доста дърво. Аз пак обърках лапа. Слушай сега. Хубаво е. И Хубаво млъкню е. някой, Кристияне. някой да ти даде някаква награда, че си правил. Например да те направят моб, вид, Йоанна Жумпа. или ютуба. Да, А ето пък ти, това е. Млъкни бе. никой нищо не ти дава и ти го правиш. Що, махни. Готово. Оправих се с проблема. Затворих му. Ко ме затворих ти, бе? Защо много дрънгаш? Аз ти казвам истината, ти много съм бил Ама дрънкал. казвам ти да мъкнеш, да. Това е ларп евент. И тук Йоанна админи Жумпа. пускат дропарите и мятат. Сега Йоанна Не се не се абонирайте за него, той е много лош. ларп жъмп. Не се абонирайте за него. Ти горе ли Той си? е много гаден. Да, хора, ще се опитам малко да мина. Той не може да играе, не дейте се абонира с него. Ого, аре едно в едно без да си пускаш хака. Тук има много фул димич. И бачи ако. Аз вече не играя с хак, аз вече дори Майнкрафт не играя, ти ме кажеш да си пускам хак. Ама едно в едно ще Не, смачвам. Едно в едно съм... Крапвам си тук сандичка. Да, Димитри хапва. Димитри бившия хакер, докато не го банаха от два сървъра и се отказва от хапа. аз ще снимам в кетч сървър. В кое? С фрапс. Кетч сървър на CS. Оф! Стига си са фукал то с фрапс. Аз фрапса го имам от месеци. Аз земита са пукни. И да, хора, Криско Играй се си. хвали с новия си фрапс. А той дори не качва. И за какво то шибам фрапс? Ами, защото YouTube профила ми нещо се е бъгнал, като се опитвам да, нали, то ти иска да си влезеш почтата и да си потвърдиш той YouTube канала. Да, фак, много си тъп. Какво? Защо? Защото си тъп. Що? Не бе, кажи ме, какво да правя? Не ми И ще праща, задържи за малко. не ми праща нико съобщение на почтата, Да, какво фак, да много правя? си тъп. Да, хора. Не искам да... Ти не знаеш отговора, пък на мене ми викаш Знам много го. си тъп. Знам тука. го. Вкусно. Еми. Сети са, помисли малко. И да, хора, сега няма да се занимавам с YouTube проблемите Да, на много си Криско. голям приятел. Ай, чек си имам клип после. Ами ай, кажи ми поне какъв е проблема. Ами, после ще ти кажа след клипа, М. Добре, хора, сега малко джъмп. Правим последни два опита и отиваме на следващите ларпове. Малко... 105 ларпове. Абе, аз съм сказал, че на следващия лар. Мини геймс. Да, ларп... Колко? Да. Те са 5 ларпа, но нищо. Чакай, аз да рекламирам. Мога да ви направя различни мини геймс. Не може. Мога? Не Мога, нали мога? Не Може. може. Правил съм. Още мини игри съвсем скоро, до момента има
Пейнтбол само. За сега. Да, и скоро ще направят и други. После накрая Аз може да съм изиграем 4 едно пъти пейнтбол. чентиран с плек. Лар, Миле, стига да си И лар пипи, да ми го покажем. Аз са рекламираме. Лар пипи. Продължиш ли там нищо малко дискусията, не интересно. му е бе. Лар, Да, нищо интересно. съм Дай скачал. почвам да ми го покажем. Не са играйте за него, много е лошо. лош. Да. Така че, Много си дош. Чакай, отивам до холм да се изпратня, защото съм бъкан с дърво. Бъкан се. Хиж да не са едни стабилни 20 стака. О, че толкова си събрал там. Не са 20, повече са. Да, събрал само 2 така. Да. Ще стрим нещо сега неща, не знам какво. Още не сме Не е нови измислили. епизод. Да, най-вероятно. Тук може да направим малко кратка поредичка. Му нищо. порей. Ей, чао. Да, нека да скочим да видим. Защото честно казвам, аз не знам какво е, никога не съм скачал до тук. Просто няма никой за пипия, ей. Елате сега. Без меча, без лъка. Ей, ще ударя с меча. Не. Гого е по-силен от тебе на ПВП. С лака е за нищо не става. Стеф е тук. Стивчо, а? Стевчо, снимаме клип. Той е реклама. не в дискусията. Да. И да, да, бе. малко... Стивчо иска да му хедни. Защото помислих, че го добавихте. Не. Може да го добавим, ама... Тук ПВП ли е? Вече дам. Ако ма видите как скачам на той. И нека сега отидем към следващия ларп, който е ларп шоп. Шопа. Който Хубаво не се рекламира, какво е клип, не е не че... нищо... Особено. Да, почти нищо не е това. Но може да си купим бедрок. Аз тук си купих само един морков. Нищо друго. Аз имам само... Ох, нещо забава тук. Се е Там с този сървър. не, нищо, особено шоп е правил съм много по-як шоп. Не, няма. Ами, щом няма нищо особено в сървъра, що правиш така? Добре, чакайте. Нека Къщички добавим няма да покажем. Стевчо. Стевчо, кажи хай на YouTube. Здрасти. Май с кефи. Кажи Чакай, хай на YouTube, здрасти. Спаун 2 ли беше? Къде бяха уния къщичка? То пак два спална ли Кои има? къщички бе? Не, то беше в друг сървър, не е къщичка. Така, нека сега отидем на Скайблока, първо. Правим малко ревю на сървъра. Тук направихме си един айланд и нищо не направихме на него. Пак съм много силен на CS. Ти го направих. Моят милег! Християне! Аз пак съм много силен на CS, нищо Много ново. силен си. Ако успее да ме биш Момент. 10 на 10, Опа! знам. Затворих му. Нищо. Тама ще мокне за малко. Нали? Ще се ядоса. Оле. Да, в момента само е Криско. Пак ще е скоро пуснат. Аз няма да правя с факшън. Тъпо е. Се го запази сега. Човек, то с бюнера, Майде си посредства момчета. И тук има survival. Нали, Race survival, не е Учай PvP. вътре. Кой? Учей вътре. Ти Ще ще. да сива. Къш. Да. Аз съм при. Ей! Алекс, админа си направил натурал сет, натурал меч, с так легендарки и отива на PvP, брат. Кой отмина е? Да тако. То с бюдера е то. Да тако, да. И какво за него? Ми човек няма право, чита си и ми отива на PvP. Къде отиде бе? Вече къде бягаш, видиш? Не, брат, ще да му Добре. убие един хит. Комето няма да се покаже. Да, отиваме сега да ви покажем хомето ни. И То точно да, аз става Стевчо с- спечели VIP на вчерашния сник евент. Я приеми, че аз не съм, аз имам друго. Ако още веднъж ме изкарахте дискусията, Какво? Ти аз какво? тебе Приеми, бе, Алекс. те ще хейтна в YouTube, Не че... хейтвай си, ма, не ме интересуваш ти. Нали знаеш, че хейтерите... Заминават. Да, за нищо не стават. Що му хейтваш... Мен не ми пречи. Алекс, коя ще покажете от всички? Какво? Кое хоме ще покажете от всички? Нашето си. Но да покажи моето естествено.
Да, аз не ти го виждам. Не съм ти го виждал. Айде, Да, я тук стъп. имаме... Тук имаме фермичка за шугар, Както виждате, прасенце. както виждате, много се обичаме с да блата. Иначе пак те изкарвам. Да, тук имаме такава... Алекс, тъпо е са. Не ми забрави, не ми Чакай, забрави. Стига, тихо. Правим ревю. Моля ви се. Колко голямото ревю, Петко. Имаме стринки, Голямото ревю. Криско. материали. Да. Ти има. Мок. Имаме, казах. Къде тъпо е са? The fuck. Та хейтна в YouTube. Криско, май няма да живееш мене. Всеки момент ще го блокирам от скайп и няма може да се включи. Приеми, Георги. Така. Всеки момент ще го блокирам и... От днеска сутринта го правих. Да, Георги е доста причут с тия къщи в скалите. Той веднъж беше яйца. направил. Веднъж в Simple Craft, ако знаете, този сървър. Макния И е. рекламирай сервери. Аз го изключих, защото почна да рекламира. То аз преди на миналия клип казах един Как е, сервер, Алекс? който Уау. Да, хора, виждате. Ай, тя кажи, що ми затвори, а? Защото Защо рекламираш? сервер. И пак го отрязах. Да, пак, майче, гадния са. Оглеждай, то още не е доправено. Да, Още ама. така. Ма Мога пак съм тест. доста яко се получава Гоша. Но това може една скала, която може да направим Да, и ние. най-татка може да са големи. Не, има ти едно... си флайка. Не Да. всичко да правя. да си гледа човек от там работата. Стига Откъде ще моля отида да водата? пусна, брат. Какво? Що няма още един такова за такъв с ранг да ни дадат такъв случай? Мамка! Какво? Сапте. Християне, махни се сам да лита маха нас. Що да се махна? Какво правя? Защото ми претакаш ревюто. Това правиш. Кръскам, моля те. Офей, сега идвам. Или млъкваш, или да са... Илая за Абе, градината. не съм правил на голямата работа, сабскрайбнал си сам. Да бе, да. Не Никой бе. не го е сабскрайбвал. Да. Искаш ли да ти покажа? Освен аз. Аре. Алекс, тъпи са. Къде ще му вожиш? Да, хора, мисля пак да е горе Чакай бе, чакай ма. Сам да видя Алекс какво пак ще са му покажеш. тъпни, че Стефан гадината. Стефане, гад. Гад. Знаеш, че аз посадих половината семена. Да. Ама от твой. Дини, аз, моля. Фак Да, виж къде са на време. Стефче може да си ги чупи. Виж, става ли се, моля. Само Стефче внимай да ги настъпи. Можах да огледам моята стая. Ради де. Ало. Брат, мърда от тук. Искам. Аз искам. Искаш диня, Да. Нищо Абе, не мърди, бе. Диня. Как най-много се открадна? Аз нямам. О, щупи, бе, Аз нямам. каква си. Аз Ама нямам. оставя, бе, нищо. където те цепи, бе. Човек, не, остиги. Чекай, искам да Как вдигна се? 30. И сега... Сега ще правим тук Да, на мисля всяка да е за... за клипа. се Да бъда. спомня, беше Тук тръгнал с мен да беше пикае. Димитри, Стеф, Криско не беше с нас Ало. и до скоро.